Привет, колеги! Тъй като имахме запитване как се регулират дозите вода на Зануси Венеция, днес ще демонстрираме. Тъй като е идентично за LHX, може да ползвате същите настройки. Като за начало веднъж натискаме бутона за програмиране. Изчакваме да се появи комп и натискаме отново, за да влезем в програмното меню. От тук имаме два бутона за управление. При мен са захарта, при вас би трябвало да е същото. Назад, напред. Търсиме в настройките H2O. Това е втората настройка фактически. За да влезем в H2O, за да видим съответно количествата води, потвърждаваме с бутона под захарта. И така. Тук вече имаме опциите за избиране на съответните напитки и за регулиране на количеството. Първите две DC и DL не ви интересуват на този етап. Започваме с CC. Това е късо кафе фактически. За да проверим какво е количеството, натискаме пак бутона Мокачино за потвърждение. 75 мл. Възможно е на някои от машините тук да е кратно на 10, т.е. да бъде 750 примерно. Така, при мен се отразява 75. Ако желаем да го променим, влизаме с бутона под мокачиното, чай, и започва да мига. Тук насетне вече може да регулираме напред, назад и така. Потвърждаваме отново с мокачино, за да спре да мига. Настройката е запазена. Късо кафе. Преминаваме, за да се върнем назад за избора на напитки. Натискаме пак бутона мокачино, на CC сме. Отиваме с захарта на следващото. Кафе дълго. Поглеждаме 110, окей. CL, така. Преминаваме на следващата напитка, кафе с сметана. Така. LC. Тук по-интересното в случая, като влезем за да видим количеството с бутона мокачино, че показва 45. Това обаче в случая е количеството вода, което ще влезе за разтварянето на сметаната или млякото в случая. Т.е. трябва да сумираме това плюс късото кафе, което беше 75 и 45. Фактически имаме 120 мл. Така. Оттам насетне е идентично за другите напитки. Имайте предвид, че промени ли се кафето като количество, го променя в абсолютно всички други, които се състои кафе. Кафе, сметана, капучиното, мокачиното и така нататък. Това е.